Известно е като кралят на растенията. Тайната за красотата на тялото и душата, а също и като чудо на природата. Многобройните му ценни свойства са познати от хилядолетия. Става дума за алоэ вера, растение, което вълнува хората от далечни времена. С нашия експертен опит в областта на алоэ вера, ние в ЕЛАР вече повече от 20 години успешно използваме положителните свойства на това уникално растение за здравето и красотата. Елате с нас на едно пътешествие. Това е любов. Вероятно не любов от пръв поглед, защото алоэ вера отвън е доста специално. Растение с не толкова красив външен вид, което крие истинско съкровище отвътре. Скъпоценната сърцевина на листата съдържа над 200 жизнено важни вещества, цялата сила на природата. За да се осигури оптималното развитие на растенията, отглеждането на алоэ вера се извършва при отлични условия в сертифицирани плантации в планинските райони на Мексико. По напълно естествен начин, под внимателния поглед на нашите дългогодишни партньори в отглеждането, може да се гарантира първокласно качество. При изгрев слънце, все още покрити с сутрешна роса, сочните листа на алоэ вера внимателно се събират ръчно, за да се обработят и да се транспортират до Германия. Когато пристигне при нас в Ален, добитата от листата гелообразна сърцевина се обработва прецизно в една от най-модерните производствени бази за алоэ вера в Европа. Тук се произвеждат нашите гелове за пиене с алоэ вера при най-високите стандарти за качество, като се вземат предвид най-новите научни открития. Нашата цел е да осигурим цялостно благосъстояние. Затова залагаме на високо съдържание на алоэ вера, както и на компетентен и богат асортимент от продукти с алоэ вера в областта на грижата за тялото и хранителните добавки. Нашите продукти с алоэ вера са Made in Germany. Можете да разчитате на това. И това също е сигурно. Най-високото качество е стандарт за нас и дори е сертифицирано. Алоэ вера е еликсирът на живота и изгражда основата на нашите продукти, които подпомагат енергията, защитата, регенерацията, имунната система и метаболизма. Истински многостранен талант, когато става въпрос за здравето и красотата. Нашите първокласни продукти с алоэ вера допринасят всеки ден за това хората да имат по-качествен начин на живот и повече възможности. ЕЛАР и алоэ вера. Една завладяваща история на успеха от вече над 20 години. Напишете вашата лична история на успеха. ЕЛАР и алоэ вера. More quality for your life. Повече качество за вашия живот.